Здравейте, любители на екскурзиите! Аз съм Десла Благоева и днес в Пътешественик ще ви заведа на екскурзия по море. Ще пътуваме с кораб и за тази цел съм поканила Захари Захариев от Галера. Добре дошъл! Добре заварили! Популярни ли са круизите в България? Ами, напоследък започват да стават популярни, за разлика от, да кажем, преди 5-6 години, когато круиза беше, може би, екзотика или така, малко хора бяха ползвали тази туристическа услуга. Последните 2-3 години доста българи вече пътуваха с круиз и успяха да изпитат това невероятно удоволствие да едновременно с посещението на много и различни градове, да успеят да се насладат и на лукса на един голям, хубав круизен кораб. Така че, мисля, че така от, поне от 2-3 години в България круизите започват да придобиват популярност и това може би се дължи и на така успешното предлагане на българския пазар на едни сравнително добри за този вид услуга цени, защото докато преди 5-6-7 години цената беше почти непосилна за средния българин, вече цените започват да се приближават до цените на една нормална, така хубава самолетна екскурзия. Тоест вече е достъпно. Да, според мен вече е достъпно, въпреки че за всеки не бих казал. Знаете, че в България стандарта е така, не може да бъде все още сравняван с средния европейски, но все пак цени от порядъка на 800-1000 евро като цяло за да изхарчи човек за, да кажем, 10 дена пътуване, е нещо сравнително нормално вече за българина. Може да си го позволи. За разлика от цени от 3-4 хиляди евро, които бяха до преди 5 години цени на круизите, на круизното пътуване. С какъв клас кораби возите туристите на круиз? Значи, има ли различни класове? По принцип, круизните кораби са с най-различни размери. Но това, което е наистина така популярно в България, са сравнително най-големите кораби. Най-големите като размер, като брой на пасажери. По принцип, тези кораби, които българите все още ползват, са основно в Средиземноморския басейн. Круизи в Средиземноморието и близките до Средиземноморието региони. Канарските острови, Мадейра, Северна Европа и така може да се каже, че ни от най-големите круизни кораби също пътуват и в този дестинация. Разбира се, най-интересното в света на круизите, най-популярните дестинации основно са Карибския басейн, но и в Средиземноморието и в Европа също има много големи и хубави круизни кораби. Може ли да ги видим, колеги, видео? Круизен кораб в света, който и сега е в първата десятка. Значи той е някъде, мисля, че на около 3 години вече. Кораба се казва Фантазия. Фантазия на български, но понеже е италианска компания, Фантазия е правилното произнасене в, от италианската транскрипция. За размера на този кораб мога да ви кажа, че е по-голям от средно голям самолетоносач. 330 метра е дължината на кораба, като в момента вече, за 2013, най-големия круизен кораб е построен с дължина 360 метра. Тоест този е малко по-малък. Така, най-общо казано, един-два кораба го бият вече като размери. 18 етажен е един малък плуващ град. Даже бих казал голям град, така с много удоволствие на него, с много забавления, с всичко, което е необходимо за един град, включително болница, включително и хирургична зала, ако се наложи нещо да, не дай си Боже, да трябва да се, да се прави на такъв кораб. Този кораб е построен във Франция по поръчка на една от най-големите круизни компании, италианска круизна компания. Тази компания вече разполага с три кораба от този клас, класа на Фантазия, Splendida и Divina,
И още, значи, примерно има малко по-нисък клас кораб, които са около 300 метра дълги. Там имат, мисля, че 4-5 кораба. И общо взето това е във всички компании. Имат, разбира се, и по-ниски класове кораби. Но най-популярното, не само в България, са корабите от този клас. Вътре е огромен лукс, поне голям лукс според мен. Виждате, преди малко видяхте прозрачните асансьори, които минават през цялото фуее вътре. Той е като празно пространство по средата на кораба. Ходи се по камъни сваровски, това са стълбите в това фуае и прозрачни асансьори, които показват цялото фуае отгоре до долу. Три етажи има с заведения и с заведения, магазини, казино. Изобщо три етажа, 5, 6 и 7 етаж са за забавления. После има доста жилищни етажи и, разбира се, последните етажи от 14 до 18 са отново палубни етажи с забавления с палуби, с басейни, с фитнеси, с масажи. Изобщо това е едно доста така голямо удоволствие да се вози човек на такъв кораб и изпитва обгрижването на целия екипаж. Екипажа горе-долу може да се каже, че на двама души има по един човек, който се грижи за него от екипаж. В момента се вижда ресторанти, има два огромни ресторанта, които са с много високо ниво обслужване, с така доста изискани ястия, по всеки ден, на всяко ядене имате много голям избор от ядене, ако всичко това си е включено в цената. Отделно има, разбира се, и други начини на изхранване, човек може да избира, но в момента зрителите виждат обстановката в един от основните ресторанти, мисля, че е Red Velvet е този ресторант, на този конкретен кораб. По принцип всички кораби са решени горе-долу по този начин, с много големи ресторанти и с доста луксозни заведения около ресторантите. Разбира се, има и библиотека на кораба, интернет клуб, в който може да ползват хората комуникация по 24 часа, разбира се, също заплащане интернета на кораба. Това е специална конферентна зала, където дори може да се правят някакви бизнес срещи, да се организират различни събития. Виждате вече фоайетата на кораба с различни заведения, по различен начин решени, кафенета, поне 10 на 15 кафенета и сладкарници и барове има на кораба вътре в затворената му част, в тези етажи 5, 6 и 7, където във всеки един или айде да кажем на всеки етаж по в 3-4 бара има отделно свири музика, различен вид музика, минавайки през класическа, джаз, рок, каквато пожелание на клиента, така да се каже. Доста и магазини, които също виждат в момента вашите зрители. Изобщо кораба наистина тече постоянно един живот. Постоянно нещо се сменя, нещо се случва. Сега се вижда и казиното. Знае се, че в доста от европейските, пък и не само в европейски градове, държави, хазарта не е разрешен. Затова, когато спре кораб, в момента, в който той се отлепи от борда, казиното може да започне да работи. И има и доста така любители на залаганията, които пътуват и с цел да задоволят страстите си, да задоволят хобито си. Това е другото, което е много интересно. Корабите имат огромни театри. Сега виждате театъра с сцената. Сцената е с въртяща сцена, с много големи възможности като представления. И на тази сцена всяка вечер върви някакво събитие, някакво забавление. Не си представите, че става въпрос за театър, в който, примерно, някой рецитира Хамлет. То върват шоута като от типа на вариететните шоута с много песни, с различни хореографии, най-различни атракции тип вариате. Корабите обикновено предлагат и доста картини. Постоянно на всеки круиз се качват различни художници да предлагат картините си. Тук преди малко показаха как те се излагат в фоайетата. Това в момента са
магазините и в момента това е един от баровете. Постоянно се редуват в етажите барове и магазини. И човек наистина, излизайки на кораба, първите няколко дена нашите туристи обикновено почва да се позагубват. Тоест трудно успяват да намерят. Примерно, имали сме много пъти случаи, когато някой звъни в каютата и казва, имам среща с мои приятели в еди кой си бар, обаче не мога да го намеря бар. Навсякъде в кораба, разбира се, има схеми, можете да се оправите. Всеки, който се загуби, така да се каже, може да стигне до рецепцията и да си поиска схема на кораба и ако попита, може би някой дори ще дойде, ще изпратят някой да го заведе, да кажем, в момента виждаме Манхатън бар. Тоест, ако той реши, че има среща в Манхатън бар, някой ще му го заведе, ще дойде и ще му покаже къде е този бар. Специално този бар е един от най-големите барове на този кораб. Той се намира на кармата на кораба. Между другото, интересен въпрос за пушачите. Много пъти са ме питали. Поне 3-4 затворени бара има, в които се пуши. Тоест, има и в затворените помещения места, в които е разрешено пушенето. Разбира се, с толкова добра климатизация, че никой не го усеща пушенето. Има и допълнителни ресторанти. В момента виждате един от допълнителните ресторанти на кораба, които са вече с поръчване. Ако чак толкова нещо не ти хареса или примерно конкретно искаш да ядеш, да кажем, мексиканска храна, мексиканският ресторант предлага мексиканска храна с някакво допълнително заплащане или суши, или някакви друго, или френски ресторант с доста така на високо ниво предлагане на обслужването. Между другото, постоянно в баровете върват някакви презентации, някакви промоции. Презентации на вина, презентации на ликьори, презентации на някакви сладки, обикновено италиански, понеже кораба е италиански, изобщо компанията е италиански и се предлага изцяло, се популяризира италианската кухня, която никак не е лоша и навсякъде се предлагат италиански специалитети. Постоянно има цял екип от фотографи, които върват и ви снимат по кораба и който иска може да си купи снимки. Вие не трябва нищо да им казвате на тях, просто минавате, това е един така наречения фотобар или нещо от този род, където всички снимки постоянно са изложени, това, което фотографите са направили. Кой каквото види, може да си я поиска да си я купи. Общо взето, дори самото пребиваване на кораба е едно голямо преживяване, а да не говорим, че успявате всеки ден да видите различен град. В момента показаха мексиканския ресторант, ето го, всеки ресторант е решен с в конкретен стил, доста дизайнерски са правени корабите, всеки един кораб обикновено, даже не от един и същи дизайнер, различни дизайнери използват интериора да го решат на всеки един кораб по собствен проект и даже мисля, че за едно пътуване човек трудно успява да разгледа целия кораб. За 7 обикновено екскурзията са 7 до 13 дни. Не може да се разгледа хубаво целият кораб. Е, колко дни са необходими, за да разгледаме целият кораб? Ами, значи има различни случаи. Аз мога же да ви разкажа малко по-късно, но има хора, които пътуват много време на един кораб, за да го разгледат. Ето, това е втория ресторант в момента показват. Те са два основни големи ресторанта. Два ли ресторанта има? Два основни големи, още 5 допълнителни, но двата, които са с ала карт менюто, са тези основни. Ето, това е допълнителен вече ресторант. Това е ресторант на по-висока палуба горе, на 14-ти етаж. Навсякъде има скулптури, картини. Общо взето, човек, ако иска, може всеки ден да си пие на различно место кафето или и бирата и да не повтори. Това е някои пияно баровете. Между другото, има, като говорих за атракциите, има и доста кулинарни атракции. Примерно, една от вечерите се прави един бюфет Манифико, в който всички готвачи на кораба правят всякакви специалитети, които първо се минава, да кажем, за едно 15-20 минути, всеки може да ги снима, след което
пасажирите нападат и почват да ги изяжат. Те са доста големи, най-различни, като се започне от плодове, най-различни фигури и се свърши и плодове, торти, сладки, хлябове, всичко. Готвачите се стараят да изненадат всеки път по някакъв начин пасажирите с нови неща. Преди малко пак видяхме от централното фойе с стълбите Сваровски. Това са така, доста хора се снимат на тях, защото цялата стълба е покрита с камъни Сваровски и е интересно за... Ето това вече са каютите. Вече може да видите какво представляват каютите на кораба. Всяка пак ли каюта... са различен клас? Ами да, различни каюти има, но основно каютите се делят на три... най-общо казано на три класа. Каюта, която е вътрешна, т.е. няма прозорци, каюта, която е с прозорец и каюти с балкон. Основно корабите са, повечето каюти са с балкон, но вече се пренасяме на най-горните палуби, там където са басейните, джакузитата, където в хубаво време хората, почти целия всички пасажери са отгоре в кафетата, които са на последните етажи, около басейна, тенис корта, обикновено около тениса става и футболно игрище, може да се махне мрежата, или баскетболни кортове, пътечка за бягане по цялата дължина, както ви казах, то е 330 метра. И това тенис има. Това в момента е детския кът, огромен детски кът, децата не искат да излизат от там, където постоянно има какички, които ги забавляват, т.е. може да си оставиш детето, казваш му каютата и ти през това време си пиеш някъде питието. А това е закрития басейн. Имат и закрити и открити басейни. Закрития басейн, той е с подвижен покрив, т.е. ако времето позволява, ето това в момента виждаме покрива отдолу басейна, и вече същото нещо го виждаме през нощта как изглежда. А кръглата част, най-отгоре на диско... ето ви показват в момента, е дискотеката на кораба. Тя нарочно е направена най-отгоре, все пак да е по-далече на практика на три етажа над, над каютите, за да не се пречи, въпреки че е доста добре шумоизолиран. Там пък в дискотеката и млади, и стари, който има желание да танцува до 2-3 през нощта, може да се отдава на... на забавления, до дискотеката и игралните помещения. Няма какво да коментираме. Различни вече видеоигри, изобщо децата много също има какво да правят на кораба. От най-малките, които в детския кът какичките ги забавляват, постоянно има и различни анимации за деца. Анимационният екип на кораба се грижи за всички на кораба да изкарват добре. А на филма в момента виждате и фитнес центъра, т.е. сауната, фитнес центъра и там където са масажите, масажния център. Спа центъра, да. Много най-различни масажи. Какви масажите... видове има? Всякакви. Ами, всякакви, винаги от професионалистки, поне аз, понеже не мога да твърда, че разбирам от масажи, но поне по външния вид на масажорките, според мен са добри и доста добре работят, защото знам, че са ги избирали и са все от страни и от нации, които наистина са популярни в масажа, които са го измислили. В смисъл, нали, от Филипините, от Тайланд, са всичките, целият екип на спа центъра. Между другото, постоянно в кораба има хора, които се грижат за вас. Т.е. като започнем от това да ви оправят леглата и сутрин и вечер, да ви опътват, да ви прислужват. Така че човек през цялото време се чувства обгрижван от целия екипаж. Убедихте ме, че е хубаво да се отиде на такова пътешествие. Откъде може да се тръгне? Значи, по принцип, круизи тръгват от всякъде. В смисъл такъв, трябва да е на море, нали? Трябва да имате пристанище. Но за България най-популярното и най-удобно е... най-популярните круизи, ви казах, са тези, които са в Средиземно море или в Европа. За тръгване за круизи в Средиземно море, най-удобните места, оттам откъдето тръгват наистина големи и хубави кораби, това са... основно Венеция и Генуа, това са двата основни порта, от които тръгват двете най-големи круизни компании. Също може да се бордирате и от Рим, може да се бордирате от Барселона. Вече има и други малки
градове, където по-трудно е изстигането от България. Примерно до Бари е много трудно да се стигне или до Неапол, защото няма директни полети. Но основните, най-удобни, най-популярни места за качване на, за започване на круиза са Венеция и Генуа. Разбира се, ако говорим за северен круиз, там вече са други. Там може би Амстердам, Хамбург, Кел. И вече за далечните круизи може от Рио де Жанейро, може от Флорида да се вземе круиз. Има круизи, които тръгват от Абудаби, от Тайланд. Но това са вече доста екзотични, доста скъпи круизи, които все още така не са много популярни в България. И цените са им доста по-високи от тези, които са в средиземноморските круизи. А цената, която споменахте в началото на разговора, тя какво включва ли вътре всичко? И храна, и питиета, и самолетен билет, и спане, или тя е само за пътя? Да, сега. По принцип, преди да кажа точно за цената, круиз в ерата на интернета, круиз може да си направи всеки. Може да се запише всеки индивидуално. Да. Как е по-добре? Но, когато човек си направи индивидуално круиз, т.е. той си запази каютата на кораба, оттам нататък цялата организация той трябва да я направи отделно. За един круиз, за да се направи такава организация, има редица допълнителни неща, които човек трябва да ги премисли преди още да направи круиза. Т.е. как ще стигне до града? Какви полети има до там? А дали няма известни рискове, когато, примерно казано, до Генуа трябва да се лети с прекачване. И трябва, за мене има много голяма опасност, ако се пристигне в същия ден, в който тръгва круиза, едно закъснение от един час на полета може да наложи изпускане на кораба, както имало и такива случаи. Хора, които са гонели корабите, след това са втори полет и с трети полет и така нататък. Затова, това, което ние предлагаме, е пакетна услуга. Тоест, цената на пътуването започва от София и свършва в София. В тази цена влиза, освен самата каюта, влиза самолетните билети. С всички такси, които са в тези самолетни билети, които вече хората пътували напоследък в България, знаят, че доста компании имат допълнителни такси, скрити цени и така нататък. Включва хотелите. Винаги поне едно нощувка преди тръгването и една нощувка след края на круиза. Включва трансферите, т.е. автобуси, които ви превозват от летището до хотела. На другия ден от хотела до кораба. След това навръщане обратно. Кораб, хотел, хотел, летище. Тоест, една такава цена, една пакетна услуга, излиза, зависимост от круиза, зависимост от времето, цени около между 700 и 900 хиляда евро. Значи най-евтините, които ние сме правили, нашата агенция, понеже се занимава с организиране на такива пакетно предлагане на круизи, е било от цена около 700 евро. Което е доста добра цена за 8, 9, 10 дневно пътуване. Но реалното е между 700, 750 до към 900, 950 евро. Това са нормални цени за нормални круизи 8-9 дена в Средиземно море. Сега в тази цена какво влиза вече в цената на самата каюта? Значи дали ще си купите пакетно пътуване клиента или ще си купи само каюта, примерно той заплаща в цената на каютата, влиза пълно изхранване на борда, т.е. всички възможни яденета, независимо в кой ресторант избере, те са два варианта. Или на шведска маса, има ресторант, който закуска, обед, вечеря, предлага шведска маса, или в основните ресторанти, пак ала карт на меню, т.е. хранене на меню, закуска, обед и вечеря, включва пълното обслужване, т.е. цялото хотелско обслужване на кораба, включва безплатни са всички басейна, джакузита, фитнеси, такси и така нататък. Единствено, което не се включва в тази цена, е алкохолът и платеното безалкохолни, защото има и безплатни безалкохолни, вода и сокове, и кафета, и чай. Платените безалкохолни, алкохола не се включи. Ами платените безалкохолни са, да кажем, изтисканите сокове, на Кока-Кола продуктите, да, коктейли безалкохолни и алкохолните коктейли, бирата, виното, като
Хората не трябва да си мислят, че това е много скъпо, защото кораба е луксозен. Цените, примерно казано, на бирата, на виното, са нормални, нормални европейски цени. Тоест, каквато е цената в една съвсем ефтина или нормално италианско заведение, нормална пицария, на виното толкова и виното на кораба. Почват от 14-15 евро цена на бутилка червено или бяло вино, което е горе-долу толкова и в Италия. Бирата е 3-4 евро, колкото да кажем и бирата в Италия. А има ли вариант да си предплатят от преди тръгване туристите питиетата? Да, предлага се и вариант All Inclusive. Той излиза някъде около, ще ви излъжа, но някъде около 30 евро на човек на ден. Но вече това трябва да си прецени самия човек дали може той да изпие 30 евро. Разбира се, българите сме способни на какви ли не подвизи, така че може би за България е изгодно да си доплатиш по 30 евро на ден и да може да пие каквото иска, стига да стигне пиенето, защото сме имали случаи с български групи на друга, да, където влизаме българска група така и то сериозни, нормални хора в... Сега отваряме една скоба в Чехия, почват да поръчват и свършва им сливовицата ли, там каква беше ракията. Тя има ли две бутилки ракия и той казва, иначе две бутилки свършват за 2 месеца при мене в моята бирария, но при нас свършиха за 1 час, купи още 2 и те свършиха и ходи за още 2 човека. Представихме се. Къде ходи? Като свърши питието, трябва да чакат да се... Сигурно нещо до метро или до някакъв магазин. Трябва да чакат да стигнат до земя, за да купят нови бутилки. Не, аз не говоря. Това говоря в Чехия. Значи ние не говоря за кораб. На кораба има зареждане. На кораба не вярвам, че няма да стигне. Аз затова казах, отварям една скоба, че скоро така ми се случи. Бяхме и то съвсем, нали... Съвсем нормално, никой не беше прекалявал така видимо с алкохола, но просто цялата група, около 20 човека се събраха, седнаха в една чешка бирария и на чешката бирария на управителя веднага му свършиха запасите. Той очакваше, че ще пиеме само бир. Пък ние, българите, пият след яденето. Преди ядене пият други неща. Как става плана за деня там? Пътувате в кораб, после, след колко дни слизате на земя и разглеждате ли тамошните забележителности? Това е много важна част от круиза. Ние в момента говорихме само за самия кораб. Но всъщност, човек, когато се качи на кораба, той отива и разглежда много градове, вижда много неща. На практика кораба е един подвижен хотел. Вие вечерта, примерно, отплавате от Генуа, разгледали сте Генуа, на другата сутрин цял ден сте в Барселона. По принцип, корабните екскурзии, тези круизните пътувания са планирани така, че всеки ден кораба спира сутринта, да кажем в 8, в 9 часа, спира на различни места. Примерен маршрут ви казвам. Един кораб тръгва сутринта от Генуа, т.е. не сутринта, извинявам се, вечерта тръгва първия ден от Генуа. На другата сутрин спира в Марсилия. Цял ден разглеждате в Марсилия. В 7 часа отплава от Марсилия. Аз си го измислям в момента, но е горе-долу подобно. На другата сутрин спира в Барселона. Разглеждате Барселона. Отплава вечерта от Барселона. На другата сутрин спира в Тунис, разглежда се Тунис и така Неапол, Рим и се връща в Генуа. Разглежда се с местен екскурзовод, може би. Значи имате всяко слизане на кораба пред пътуващи има няколко опции. Първата опция е да си остане на кораба. Ако е бил в града, не му е интересно, може да остане. Втората опция е да слезне сам. Не е задължително да ползва никаква екскурзия. Проблема на слизането сам е, че обикновенно корабът, примерно в Марсилия, спира на 12 км от града. Това значи, че той трябва да вземе някакво такси, за да стигне до града. Третия вариант, който предлага кораба на всичките си пасажери, е да се запише на корабна екскурзия. На тази корабна екскурзия, за съжаление, няма на български или на руски такива екскурзии, защото още няма големи групи пътуващи. Тези екскурзии се заплащат отделно. Примерно, пак казвам, една екскурзия из Марсилия около 40 евро. Автобус идва пред кораба, качвате се и той на английски или на италиански ви разказва за Марсилия.
Последната опция, когато става въпрос за организирано пътуване, когато човек си е купил пакет от София до София, за всички тези екскурзии ние правиме специална екскурзия на български. Тя първо излиза доста по-евтино от другата. Примерно за Марсилия пак излиза около 30 евро за разлика от 50 евро на кораба. И второто, тя е само за българската група. Има екскурзовод на български, съобразява се, автобуса е на наше разположение, се съобразява с нашите желания за разглеждане на градовете. Тези екскурзии обикновено се правят, да кажем, 2 до 3 часа с автобус, се разглеждат най-големите забележителности на града, след което автобуса ни оставя в центъра. Обикновено, който иска или някак музей посещава, доста от жените така се отдават и на шопинг. Винаги шопинг кареята е близо до центъра. И да кажем, ако кораба отплува в 6 часа, в 5 или в 4:30 се събираме, автобус идва да ни вземе и да ни върне на кораба, където пък да започнат корабните забавления. Какви са? И това се повтаря всеки ден. Има ли аниматори, които да ни забавляват там? Постоянно. Значи той си има един цял екип, който е аниматорски екип, който се грижи за това навсякъде да се случва нещо в барове, в на палубите, най-различни. Една част от този аниматорски екип се занимава с децата. Те, между другото, и децата са разделени на различни групи. Има, примерно, до 6 години има едни аниматори, от 6 до 12 други, от 12 до 16 трети аниматори, които се занимават с различните възрастови групи. За възрастните също. Постоянно аниматорските екипи едни измислят спортни занимания, едни, примерно, правят някакви шоута около басейна, някакви игри, състезания или... Силно казано състезания, конкурси, като се почне по ламбада, по танго, по учат ви, канат ви да играете. Измислят много и най-различни конкурси вечерно време след вечеря от рода на мис фантазия, мисис фантазия, мис... изобщо най-различни такива закачки, които са общо взето смешни конкурси. Нали? Не очаквайте някакъв много сериозен. Изискан, да, сериозен конкурс за мис фантазия. Но аниматорския екип се грижи постоянно за доброто настроение. Отделно от аниматорския екип, както ви казах и преди, всяка вечер има страхотни вариететни театри. Постоянно се карат, освен основния екип, който да кажем са някакви акробати, балет, 3-4 певци, които пеят различен репертуар всяка вечер. Обикновено на кораба постоянно има и гостуващи артисти. Примерно казано, един сравнително известен, сега едва ли ще дойде Пласидо Доминго, но да кажем един сравнително известен тенор, то е организирано така, че ако кораба спира единия ден в Барселона и на другия ден е в Рим, той се качва в Барселона, прави един концерт, разбира се, с такива по-популярни арии, няма да изпее нещо, което да стоиме и само да го слушаме тихо и да не смееме да гъкнеме. Обикновено пак зад него играе балет, някой път е съчетано и с някаква хореография с акробатика, но изпява така, да кажем, най-популярни арии тенорни. И в Рим той слиза, явно там хваща някакъв друг кораб, където пак е гост изпълнител или може би си продължава, се връща в Барселона и продължава да си пее в местната опера. Така че и самата програма постоянно се промени и е постоянно направена, че да е интересна за пасажирите. Дори има хора, които веднага, примерно след вечеря, бързат да отидат да запазят първите редове, защото искат да са най-отпред и да пляскат най-силно на изпълнителите. Да. И всичко това е безплатно. Да, всичко. Единственото, което допълнително се плаща на кораба, на практика е алкохол. В цената, да, включно в цената. Ако не консумирате алкохол, почти няма какво допълнително да плаща. Да. В тази. Сега, разбира се, тук в кръга на майтапа, но когато слизате на брега, вече си ядете на брега. Там също имате някакви харчове, защото сме имали питане, ама след като ще има екскурзия до Барселона, няма ли да ни направите суха храна из Барселона да ядеме суха храна? Сандвичи ли да, са искали? Сандвичи да раздаваме в автобуса. Нали, чак сандвичи в автобуса не се раздават, въпреки че аз пък съм виждал така хора, които на закуска си правят сандвичи и си ги прибират в чантите, за да
ядат през деня, но хора всякакви. А как става там разплащането? В кеш ли? На кораба, ако искаш си купиш питие, да речем, много интересен... или чанта, или, или гривна, някакъв важен сувенир, въпрос, или с карти? На кораба не се използват пари. Още при качването на кораба, при бордирането, всеки пасажир получава една карта, една пластика, която с нея се отваря каютата, с нея се слиза и се качва от кораба, и с тази пластика абсолютно навсякъде се плаща. При бордирането вие в тази пластика вкарвате в с кредитна карта или в кеш се вкарва някаква сума пари и вие я използвате тази сума. Когато тази сума намалее или свърши, вие можете да си добавите когато поискате. Но на практика никъде не се използват пари. Дали в ресторанта, дали в кафенето, дали примерно в спа центъра или в магазина, навсякъде плащате с тази карта. В тази карта вие на практика сте вкарали някаква определена сума, която вие решите, но тя има някакъв определен минимум, но се вкарва сума. Когато намалее, има специално гише на кораба, където може да отидете и да допълните още пари към тази карта. Но не трябва да се разплащате с пари. Парите можете да си ги заключите в сейфа и да не ги използвате, освен когато слизате от кораба. Тоест, трябва да тръгнем задължително с кредитна карта. Не, не е задължително. Може и, може и в брой. Не е задължителна кредитната карта. Просто който иска с кредитна карта може да зареди тази карта, която му дават на кораба. Който иска може да се зареди в брой. Не е задължително да имате кредитна карта, за да отидете на кораб. Добре, а има ли някакви рискове все пак? Какво ще кажем на хората, които се страхуват малко или много? Ако има буря на морето. Ами, значи аз мога да им кажа, че клатенето на този кораб, изобщо ако има такова клатене, няма нищо общо с евентуалните преживявания, които са преживели, примерно едно време, ако са возили в комети или някакви малки корабчета по нашото море или по реки, или дори с средните кораби, дори с фериботите, които част от българите може би са ползвали примерно в Гърция. Този кораб е доста по-голям. Колкото по-голям е един кораб, толкова по-малко е клатенето. А отделно, че и тези кораби са доста съвременни като технология и имат доста подобрения, най-общо да кажем, които са против това кораба да може да бъде клатен. Може, не знам дали някой обърна внимание, когато вървеше филма, се показа и част от строежа на кораба. Та има едни допълнителни странични крила, които се варат само при вълнение, които намаляват клатене. Има и странични двигатели, с които също може това да се прави. Те са основно за маневриране, но и за това могат да се използват. Все пак, наистина, при много големи бури, кораба се клати. Но клатенето, пак казвам, не е такова клатене, каквото си представяме ние. То е, как да ви обясня, едно бавно клатане, т.е. да кажем, аз съм бил на около, мисля, че беше 8 вълнения или даже над 8 бала в океан. Обикновено в Средиземно море почти няма бури. Такива, които да заклатат този кораб силно. Но в океана, какво представлява вълнението, на което аз съм бил? Заставам на централната палуба, на около 150-200 метра пред мен е носа и виждам така как носа прави. Дига се бавно нагоре, дига, сваля се бавно надолу. Тоест, това не е някакво рязко друсане или клатане или нещо от този род. Или се клати, пак казано така, в едната посока и после постепенно се премества в другата посока. Между другото, без да правя реклама, аз и не му знам името, но когато беше това клатане и когато аз почувствах сутринта, почувствах някакво неразположение, бях си купил за 2-3 лева от България някакво много просто хапче, което още след 2 часа ме така изправи в пълна кондиция и клатането само ме веселеше. Там. Беше ми по-интересно да ме клати. Тоест няма нищо страшно. Да, няма страшно със сигурност. Е, сега разбира се, ако някой има сериозни проблеми с вестибуларния апарат още от България, сигурно може и да има някакъв проблем. Не мога да гарантирам. Но вие казахте, че там има и лекарски екип. Не само лекарски екип, там си има, ви казах, цяла болница на кораба. Цяла болница. Малка болница.
С какви фрапиращи случаи сте се сблъсквал по време на пътуванията? Ами, мене ми се иска да разкажа един много така интересен случай по време на едно пътуване. Той е интересен от гледна точка на вашия въпрос, горе-долу по колко време преминава едно пътуване. Значи, имаше един доста възрастен, направо дядо, мога да кажа, англичанин, който беше много интересна личност. Постоянно, първо, имаше много странни прически, тип пънкс, така с... не знам по какъв начин си ги правеше, с едни стърчащи коси. Насякъде, където ходеше, канеше различни жени, баби да танцуват с него. И даже аз в началото мислех, че е част от този екип, от аниматорския екип. Обаче, като се разпитах така зад гърба му, се оказа, че този англичанин вече трети месец пътува на този кораб. Плаща си каютата и си стои на кораба. Вече е спрял да слиза по градовете, много му харесвало и постоянно пътува и си се весели с кораба. Тоест, на него толкова му е харесало самия кораб, самите атракции и самото пътуване, че той си стои вече трети месец и си се вози на кораба, постоянно преживява всички тези конкурси, защото той се явяваше на абсолютно всички конкурси, където имаше мистър, мисис, двойка. Той се опитваше и в женските конкурси да участва. Винаги знаеше точната програма на всички анимации, на кой бар, защото този екип обикновено се мести. Значи, ако 10 часа, примерно, има на басейна някакво шоу за танцуване на ламбада, след това от 11 часа, примерно, има нещо друго в някой друг бар. Той в 10 часа е на басейна, има ли конкурс по ламбада, той играе от часа в конкурса, кани всички да дойдат с него на конкурса и после веднага в 11 часа някъде другаде примерно се играе бинго и той цъхва да играе бинго в другия бар. Така че явно има хора, на които толкова много им е харесало, явно могат и да си го позволят и изкарват си цели месеци на корабите. Така че, само тук да отворя една скоба за, по принцип за пътуванията и за корабите, освен този тип пътувания, за който ние говорим, които са една-две седмични, има и по-екзотични предложения, примерно 6-месечно околосветско пътешествие с кораб, което трае 6 месеца, защото на всяко пристанище спира по 2-3-4 дни. В Нью-Йорк бяха 4, доколкото си спомня. Колко държави се обикалят за 6 месеца? Аз държавите не съм ги броил, но на практика се обикаля целия свят. Значи, не знам дали в Камчатка стигат, но тръгват от примерно Северна Америка, идват в Европа, Северна Европа, Средиземно море, Англия, оттам Африка, Южна Америка, обикалят Южна Америка, нали, Чили, качват се по Сан-Франциско, оттам Япония, Тайланд, Австралия, Малайзия, Индия, арабските страни, обикалят пак Африка, Кейптаун и се връщат в Нью-Йорк. И това за 6 месеца. Струва и доста пари, сега не си спомням на Изус, някъде около 15-20 хиляди долара май беше или евро, нещо от този род. Но пък за 6 месеца стига човек да има времето и парите да си го позволи. Може да види всичко в света, едва ли не. Дай Боже за всеки да се случи един ден. Но първоначално да тръгнем за една-две седмици. Пък после. Да, нека първо човек да опита с тези круизи, които са по-близки и по-достъпни за българите, а пък вече после може да се замисли и за други. И за повече. Да. Ами аз ви благодаря много за пътешествието с кораб, за което научихме. Предполагам, е било доста интересно на зрителите. А вие, скъпи зрители, които обичате екскурсиите и пътешествията, знаете, че мечтите са безплатни, а още по-хубаво е, когато осъществяването им не струва чак толкова много. Разбрахме от господин Захариев, че са достъпни пътешествията с кораб вече, така че може да грабвате фотоапарата и куфара и да тръгвате на екскурзия. Ако обичате всеки път да се будите на ново място и да опознаете различни култури, техния бит, начин на живот, културата, историята на хората, тогава бъдете с нас отново, пътешественик, всяка седмица. И с мен Десислава Благоева. Благодаря ви за вниманието.